Предполагам, че всички вие, които участвате днес в този дискусионен форум, сте в течение на целия ни проект. Ангажирани сте били вероятно с първото проучване, може би и с второто проучване. Освен това, предполагам, че редовно получавате бюлетина, който издаваме в рамките на този проект и силно се надяваме, че от време на време посещавате и нашата жилищна платформа общинскидом.bg. Към момента имаме доста добри отзиви за платформата. Надяваме се да продължи активното и ползване. Ще ви бъда много благодарна, ако в чата тук тези от вас, които са ползвали платформата, просто напишат по една дума дали са доволни от това, което виждат в платформата или искат нещо да бъде променено и подобрено. Разбира се, това не е основната цел на днешното ни събиране, но ще бъдем благодарни за обратна връзка по отношение на самата платформа, защото това е инструмент, който ще остане да съществува и след края на проекта. И така да започна все пак за проекта с малка информация. Първо, приключваме към 31 декември 2023 година, но както вече казах, платформата остава жива и се надяваме да остане такава с ваша помощ, разбира се. Предстои да пуснем едно последно писмо и молба към вас да актуализирате данните към края на годината, които са за вашата община, но това е нещо, което ще се случи. И така, да се върнем на темата. Проучването на мнението на общините по отношение на социалната жилищна политика в България. Това, което вече каза госпожа Тошева, колко общини участваха в това второ проучване, за разлика от първото, в което участваха всички общини. Разбира се, с един доста голям натиск от наша страна. Може би не е бил много приятен за някой от вас, но наистина искахме да съберем информация от абсолютно всички общини в първото проучване. В това второ проучване не оказвахме натиск, така че доброволно сме получили 131 отговора от може би всъщност трябва да призная, че специално към общините областни центрове бяхме по-настоятелни и затова от 28, всъщност 27 общини областни центрове имаме 25 отговора. Имаме от малки и средни общини 98 отговора и от Столична община 6. Проучването е налично на сайта ни на платформата Общински дом БГ. Едно много кратко припомнене на числата с общинските жилища в България. Може би сте чели другото проучване, но все пак към 31 декември 2022 година 216 общини имат общински жилищен фонд, 32 225 са общинските жилища в България, което е 0,76% от националния жилищен фонд. 82 000 човека са настанени в тези общински жилища и има 10 085 човека регистрирани като чакащи за настаняване в 130 общини. Към тях си позволявам да добавя една група хора, които не са регистрирани, но които са потенциални кандидати за настаняване в такива жилища, обитаващите около 200 000 незаконни жилища в страната. Умишлено, разбира се, включвам и тях, просто за да имаме предвид, че лицата, които имат нужда от жилищно настаняване, всъщност потенциала на такива кандидати е много по-голям.
По отношение на социалните жилища, пак към същата дата, към 31 декември 2022, само 25 общини в страната имат социални жилища, които са изграждани изцяло с финансиране от оперативна програма Региони в растеж, региони в развитие и така нататък. ОПРР, простичко казано, в последните два програмни периода. В 16 общини са въведени в експлоатация почти 900 жилища, като пак към датата на проучването една трета от тях са били необитавани, а 9 общини са били в процес на изграждане на социални жилища. Всички тези социални жилища всъщност се очаква да бъдат изградени до края на тази година, 31 декември, когато всъщност приключва на практика действието на ОПРР 2014-2020. Така че това е картината. Разбира се, социалната жилищна политика всъщност, за да се осъществява, тя трябва да има фундамент, инфраструктура. Това са всъщност жилищата. Общинските жилища, които в България играят ролята на социални, без да са категоризирани като такива. И тези вече определени като социални жилища, близо 900, които очаква се всъщност брой им почти да се удвои с приключването на проектите в 9 общини, които са тук изписани: Гоце Делчев, Кърджали, Петрич, Пловдив, Разград, Силистра, Смолян, Стара Загора, Търговище. Така че това е на практика инфраструктурата за социално жилищно подпомагане. Това, което зададохме като въпрос в проучването, беше стратегически правилно ли е да се продава общинския жилищен фонд. Защо зададохме този въпрос? Защото предишната анкета показва, че планиране за продажба са близо 13% от общинския жилищен фонд, което е една значителна част всъщност от фонда. Като цяло този фонд постоянно намалява в годините. Общините извършваха продажби на лица, които са правоимащи, т.е. такива, които са били настанени в общински жилища. И това е един процес, който не спира да тече, но пък по този начин постоянно намалява броят на жилища, които могат да бъдат предоставени на лица в жилищна нужда. Това, което са отговорили общините, тук сме показали отговора да. Защо общините смятат, че е стратегически правилно да се продава общински жилищен фонд. И виждате, че значителна част от въпросите, от отговорите всъщност 14% са, защото не е финансово изгодно да се поддържат и отдават под наем. Най-голямата част от отговорите, 24%, е да, защото общините не получават подкрепа от държавата за поддържане на общинския жилищен фонд. И един малък процент са казали, че нямат кандидати за настаняване в общински жилища. На тази кръгова диаграма останалите отговори, които са в сила, също са били отрицателни, т.е. че е неправилно да се продава, стратегически неправилно е да се продава общински жилищен фонд, като са изтъкнати различни причини за това. На въпроса какви мерки биха мотивирали общините да не продават общинския жилищен фонд, тук отговори са дали 76 общини, тези, които са казали, че е стратегически правилно според тях да се продават общински жилища. Виждате, че почти всички общини, 72, са отговорили, че системна държавна финансова подкрепа за поддържане на жилищата би била добра мотивация и добра причина да не продават общински жилищен фонд.
Другото, което е посочено, е това, че няма нормативно ограничаване на продажбата на Общинския жилищен фонд. Напротив, в Закона за общинска собственост и в самите общински наредби има такъв регламент, който дава възможност на наемателите след определен период от време в различните общини да подадат документи и да вземат желание да закупят тези жилища. Друг важен въпрос, който зададохме към вас, беше свързан с използването на необитаваните частни жилища за социални нужди. Какво всъщност показа това допитване? Показа, че тази идея се вижда в известна степен екзотична за около половината от отговорилите на въпросите. Посочени са най-различни причини, като това, че общините нямат свободен финансов ресурс и че това би бил един трудно осъществим процес. Но в същото време имаме и доста положителни отговори, които, разбира се, варират от това, че хората нямат представа по какъв механизъм може да стане това. И разбира се също така, че би могло да става примерно под формата на това общините да наемат частни имоти срещу ремонт и поддръжка, ако има промени в нормативната уредба чрез социални наемни агенции. Зададохме този въпрос, защото необитавания жилищен фонд в страната след преброяването през 2021 година е нараснал на 39%. Близо 40%. Това са всеки 2 от 5 жилища. Това е наистина един изключително голям резерв, един голям актив, който всъщност е изграден, съществува и като всяко нещо, което не се поддържа, се амортизира и става негоден за ползване. Една голяма част от тези необитавани жилища са именно такива, които не са привлекателни за собствениците им, за отдаване под наем, защото тях трябва да се инвестира първо, за да бъдат отремонтирани и така нататък. Тези от вас, които са прочели целият доклад от проучването, вероятно са видяли примерите, които сме дали от различни държави. Как се ползва необитавания жилищен фонд и как все повече и повече държави се обръщат наистина към този ресурс, за да и въвеждат всъщност механизми, за да може той да влезе обратно в пазара и за да може да се ползва и за нуждите на хората, които са с ниски доходи и не са в състояние да излязат на пазара на жилища за наемане или за купуване. Така че това е била мотивацията да включим този въпрос. И бих казала, че на почти половината от участниците са възприели тази възможност като нещо, което би могло наистина да се приложи. Още един резултат от самото проучване, който е свързан с това каква е нуждата от подкрепа за общините от страна на държавата за провеждането на жилищна политика. И виждате, че от всички 131 отговора имаме 122, които отговарят, че общините имат нужда от финансова подкрепа, например Национален жилищен фонд. Имаме 118 отговора за това, че трябва да бъде прията национална жилищна стратегия с хоризонт 2050 година, която всъщност да зададе стратегическата и програмна рамка
за провеждането на жилищна политика, включително социална жилищна политика. И 109 от 131 са отговорили, че социалното жилищно настаняване трябва да се регламентира като социална услуга. Това е систематизиран, така да се каже, систематизирано представяне на основните въпроси, които задавахме към вас. И въз основа на вашите отговори и въз основа на това какви са задълженията на страната ни от една страна, като член на Европейския съюз, като страна ратифицирала Конвенцията за правата на човека, от друга страна като правова държава, в която всъщност подкрепата за населението трябва да има, или така наречения социален стълб, има действително цялата палитра от нужди, които да бъдат покривани и осигурявани, подпомагани за хората, които наистина не могат да се справят сами. И в цялата тази рамка, която ние сме дали, всъщност формулирахме и препоръките, които искаме сега да обсъдиме с вас. Първата препоръка, която сме дали, е, че ние всъщност като страна трябва да имаме визия и трябва да знаем какво искаме да постигнем, каква промяна искаме да постигнем, и това трябва да се случи за един наистина дългосрочен хоризонт, поне до 2050 година. При това с широк политически консенсус, защото цялата ни обществена действителност се вижда, че ако няма политическа воля за това да се направи някаква промяна няма. Независимо от това дали имаме ангажименти, подписани договори, споразумения и прочие, нещата се отлагат докато е възможно. И може би Националният план за възстановяване и устойчивост е един добър пример за това как трудно всъщност сработваме и стигаме до някакъв политически консенсус, но все пак принудени от условията, които бяха зададени за изпълняване на определени реформи в различни сектори, за да може всъщност Националният план за възстановяване и устойчивост да бъде наистина финансиран и изпълняван в сроковете, в които това е зададено. Така че нашата препоръка е разработеният проект на Национална жилищна стратегия, който всъщност вече в далечната 2017 година беше направен. Предлагаме той да бъде, неговата аналитична част да бъде актуализирана въз основа на данните от преброяването на населението и жилищния фонд от 2021 година, които вече излязоха специално за жилищния фонд, излязоха съвсем наскоро, през 2023. И считаме, че това е ключовото, наистина ключовия програмен документ, който би могъл да даде национална визия и, разбира се, местните хоризонти, така да се каже, за провеждане на жилищните политики. Както вече ви показахме, за това са били съгласни 118 човека от анкетираните 131. Ще си позволя просто да ви помоля за една кратка обратна връзка тук сега в нашата онлайн дискусия, за да ми кажете дали наистина смятате, че това е първото нещо, с което трябва да се започне, за да сложим в ред, така да се каже,
стъпките и въобще нещата, които искаме да правим в националната жилищна политика. Съответно в местните такива. Аз бих помолила колегите от МРРБ също така за един коментар. Здравейте, господин Василев. Радвам се да ви видя и да ви чуя. Извинявам се за закъснението. Тук ще се съглася с вашата препоръка. Действително, Националната жилищна стратегия е изключително важен документ, но ще се съглася и с втората част на това, което вие казахте, че трябва да имаме ясна политическа воля зад този документ и зад политиките, които ще се заложат в него. За съжаление, видно е, че това, което през 2017 е предложено, поне това, което имам аз като спомен, не срещна чак такава подкрепа. И тук ясно трябва да бъдат, в документа ясно трябва да бъдат дефинирани проблемите, те да бъдат показани на обществото и да се намерят стъпки за разрешаването им, като да, действително социалните жилища са един от проблемите, липсата на достъп до тях, но тук имаме действително много проблеми, които трябва да бъдат адресирани. Проблема с празните жилища. Това е един огромен проблем, който трябва да бъде решен по един или друг начин. И той не е еднакъв навсякъде. Например, в София половината празни жилища, може би не е чак такава цифрата, но голяма част от празните жилища, това са празни жилища в нови сгради, които са купени с цяла инвестиция и се държат празни по една или друга причина. Докато, например, в една по-малка община, празните жилища, нали, не говоря за еднофамилните къщи, които са празни от много години поради обезлюдяването на района, но дори празните жилища в едни многофамилни жилищни сгради, това е резултат вече на обезлюдяването на населеното място, а не на инвестиция в тази сграда. Така че тук нямаме единни стъпки и това ще трябва да бъде взето предвид при разработването на Националната жилищна стратегия. И това, което действително мен ме притеснява най-много, е, че първо проблемите са различни в различните части на страната и второ, че това е един много щекотлив въпрос, който засяга твърде много хора. Има различни възгледи за разрешаването му и ще дам един такъв пример от приемането на промените в ЗОЕС, които се случиха преди няколко дни, но там ясно се видя, че дори едни промени, които ние, повечето от нас считаме, че са необходими, че са хубави, че се вкарват тази материя в 21 век с неприсъственото провеждане на общи събрания и така нататък, дори тези проблеми срещат някаква обществена съпротива. Така че аз съм съгласен с вас, трябва да имаме една национална жилищна стратегия, но тя действително трябва да бъде в резултат на едно широко обществено обсъждане и политиките, които са в нея, трябва да вземат предвид както проблемите на един град като София или Пловдив, така и проблемите в малките населени места. И пак казвам, реално това, което трябва да се предприеме като стъпки за разрешаване на единия проблем и на другия проблем, са две абсолютно различни неща. По-нататък ще го видим, тъй като и аз разгледах проучването. Едно от нещата, което на мен ми направи впечатление, на въпроса: считате ли, че включването на допълнителен данък за необитаемо жилище ще има ефект? Част от отговорилите казват да, но част от отговорилите казват не. И според мен точно тук идва разликата между така наречените големи, все още необезлюдени градове, където действително имаме и търсене на жилища, и по-малките общини, където и да искаме няма кой да заседне от тези необитаеми жилища.
Отделно имаме много други проблеми, които също трябва да бъдат засегнати в Националната жилищна стратегия, като обновяването и не говоря за енергийно обновяване, а поддържането на сградния фонд, тъй като това също е проблем. Сградите се амортизират, имаме огромен брой стари сгради, които трябва да бъдат поддържани под една или друга форма, но нали, ще дам пример с една неизползваема еднофамилна къща. Тя се руши, както вие казахте, и тук трябва отново да бъдат търсени възможности за обновяването или поне поддържането на този сграден фонд. Дали ще бъде чрез, например, това, което вие казвате, ремонт на сградния фонд, за да се използва за социални нужди или по друг начин, вече е въпрос и на обществено и на политическо решение. Но тук със сигурност съм съгласен с вас, че трябва да имаме един национален стратегически документ, който да срещне широк обществен консенсус и да бъде подкрепен от обществото, който ясно да се покажат проблемите, които страната има и жилищния ни фонд има. Това е съвсем накратко от мен, но да, действително съм съгласен, че Националната жилищна стратегия е много необходима, но проблемите, които тя трябва да разреши, са малко като проблемите в въглишния сектор, ако щете. Нали, нещо, което в момента виждаме, че отдавна не е търсено решение за тези проблеми, те са се натрупвали. И трябва да имаме широк обществен консенсус, преди да тръгнем да приемаме документи по каквато и да била форма. Пак казвам, една от причините да не се приеме Националната жилищна стратегия още през 2017 е липсата на такъв широк обществен консенсус. Сега какви са причините за това е само отделен въпрос. Така че съгласен съм, тук имаме много проблеми, които трябва да разрешим и те не са свързани толкова с социалните жилища, те са свързани, всичко е резултат на доходите на обществото. И вчера бях на едно събитие, където част от другите, една от темите беше свързана с развитието на жилищния сектор и разликата между София и останалата част на страната ясно се демонстрира от присъстващите там, от участниците, и те ясно заявиха, че имаме различни пазари, различни жилищни пазари и всеки един от тези пазари си има своите проблеми, така че Националната жилищна стратегия следва да разгледа тези различни проблеми, които имаме в жилищния ни фонд, като започнем от празните жилища, продължим с неподдържането на тези жилища, които се обитават, тъй като това също е много често срещан проблем. И той, ако днес, нали, сега са единични случаите, където имаме многофамилна или не само многофамилна жилищна сграда, където гражданите заявяват, ние нямаме средства да поддържаме нашата сграда. Господин кмете, моля, помогни ни. Това след 15 години ще ескалира. И действително третия проблем е прогресивно увеличаващия се жилищен фонд. Сега карам малко по памет, но последните данни от НСЕ, ако не много лъжа паметта, имаме 4 милиона жилища за население от 6 милиона. 1,5 човека на жилище. Струва ми се, че нали? Да, разбирам. Двама човека на едно жилище, така че имаме и този проблем с растящ жилищен фонд, който имаме хем стар на неподдържан, хем нов, който се държи празен, така че има много проблеми, които да бъдат адресирани в Националната жилищна стратегия и действително ще бъде трудно да получим политическа подкрепа и най-вече обществена подкрепа за тези проблеми. Аз не искам да забравяме и за над 200 000 незаконни жилища, в които хората
живеят в наистина изключително лоши жилищни условия, под всякакви стандарти. Така че това е още един от парадоксите на нашата жилищна система. От една страна, както и вие казахте, един изключителен голям брой на жилищни имоти, 39% необитавани жилища в страната. И както ви казах, над 200 хиляди жилища, които са нестандартни, пренаселени, незаконни и така нататък. Да, ще бъде трудно, но това не трябва да ни отказва. И просто мисля, че трябва да събираме съмишленици, за да може това да се случи. Защото ние сме свидетели на факта, че когато има политическа воля, това означава, че има пари нещо да се промени. На най-простичък език казано. И веднага ще дам примера с обновяването на многофамилните жилищни сгради, програмата, която беше финансирана с 2 милиарда лева заем, който цялата държава изплаща и всички ние като данъкоплатци. Нямам предвид сега финансирането по Националния план за възстановяване и устойчивост, разбира се. Той е, както се казва, друга категория финансиране, но давам това като пример, че всъщност политическата воля означава да, съгласни сме да харчим пари за еди какво си. И в случая вземам повод да покажа просто следващата ни препоръка, която е свързана с осигуряването на именно това системно държавно финансиране от държавния бюджет под формата на специализиран финансов фонд, който да обезпечава дейностите по обновяване на съществуващия фонд, разбира се, не само социалния, но понеже тук темата идва от общинския жилищен фонд, който се използва на практика като социален. Затова всъщност вързвам двете неща, политическата воля и финансирането. Да, ние коментирахме, ние бяхме предложили процент конкретен за такова системно финансиране ежегодно от бюджета. Сигурно е трудно да се постигне такова нещо, но простичко казано, както в държавния бюджет има, да кажем, 5% за здравеопазване, 7% за образование, хвърлям тези проценти така, без да са точни и ориентирани към някаква година за всяка една от дейностите, които всъщност развиваме. Просто считаме, че трябва да има системно държавно финансиране като някакъв дял от бюджета ежегодно. И просто практиката в повечето източноевропейски държави, и не само източноевропейски, но специално подчертавам източноевропейските, там където такъв фонд съществува, наистина се работи ежегодно, постоянно, системно и има резултати, има подобрения. Напълно сте прав, много са темите, които са в жилищната стратегия, т.е. ще бъдат обект на жилищна стратегия. Ще бъде трудно да се постигат консенсусни решения, но просто трябва да го направим, иначе не можем да мръднем напред. Само ще върна към още една препоръка, която също може би неизпълнението на тази препоръка ще обуслови невъзможността да правим всички останали неща. А това е, че на практика нямаме никакъв законов ангажимент нито за държавата, нито за общините за провеждането на социална жилищна политика. И всъщност това е нещото, което и в момента някакси е една от причините общините да не се стремят да създават нови жилища, да изграждат нови жилища, да продават жилища. Те просто нямат задължение да се грижат за тази част от обществените отношения. Предполагам, че имате позиция по темата. Сега,
Може би сте права, но само с създаване на задължение няма да стане. Общините имат много задължения, които те трябва да изпълнят. Доколко се изпълняват и под каква форма вече е съвсем отделен въпрос. Нека да кажем пак, че всичкото това е свързано с финансиране, нали? И то не е малко финансиране. И пак казвам, за целта е необходима и обществена подкрепа. Една от формите на подкрепа, която може да се окаже на гражданите, особено на тези, които трудно могат да се осигурят стандартно жилище или като наем, или като закупуване, е подпомагане на доходите. Не следва да гледаме, нали, имаме търсене и предлагане. Нека да не го забравяме на този момент. На пазара има огромно количество жилища и аз лично, моето мнение е, че не трябва да се фокусираме изцяло върху това общините да предлагат техни жилища. Ние ако предоставим, нали, проблеми с хората, които не могат да си осигурят стандартно жилище, поне според мен голяма част от тях, е свързан с факта, че те нямат доходите да си позволят подобно жилище. Ако окажем подкрепа на доходите на тези граждани, то тогава те ще могат да излязат на пазара на база подкрепата, която получават от държавата, да използват ресурса, който е на пазара, тези 40% празни жилища, а няма нужда общините да поддържат и да изграждат нов жилищен фонд, при положение, че ние имаме, не 2 милиона, но 1,5 милиона празни жилища, които могат да бъдат използвани за тази цел. Ако гражданите имат подоходна подкрепа, така да го кажем, то тогава ще е много по-лесно. И смея да твърдя, че това е един хубав механизъм за таргетиране на тези, които имат нужда от подкрепа, а не по принцип политиката, която е в много области в момента за подкрепа на това, както се казва, всеки да получава допълнително стимулира някаква форма на помощ. Така че тук моето лично мнение е, че трябва да се търсят възможности не толкова за разширяване на общинския сграден фонд и изграждане на нови жилища, а целта трябва да бъде подпомагане на гражданите, които по една и друга причина нямат достатъчно доходи да си наемат жилище или пък да си закупят жилища, но по-скоро закупването на жилища вече трябва да бъде насочено към данъчни отстъпки и други подобни, но най-вече тези, които не могат да си наемат жилище, тъй като наемните нива са твърде високи за техните доходи, да бъдат предоставени, да го кажем така, помощ за наемане на жилище. Но както и вие сте препоръките, то трябва да бъде една социална помощ, а не което вече дали ще бъде през общината, дали ще бъде през АСП, вече съвсем допълнителен въпрос. Ние затова предлагаме просто в Закона за социално подпомагане да се измени принципа на подпомагане. В момента е регламентирано, че лица, които са настанени в общинско жилище и отговарят на определени критерии, могат да бъдат подпомогнати и да им се изплаща всъщност наема за общинското жилище. Това, което всъщност ние предлагаме, правото на такава месечна целева помощ за наем да се дава на всички лица, които са кандидатствали за общинско жилище, отговарят на критериите, които са за настаняване в тях, включени са в списъците на чакащите, но не са получили такова. И това е практика, която съществува в доста европейски държави. Лица, които
е доказано, че отговарят на определени критерии, защото самата процедура по кандидатстване в общинско жилище, разбира се, ако критериите са уеднаквени между общините, защото в някои общини критериите в известна степен варират, макар да са много близки помежду си. Но ето при такива условия за лица, които на практика, в смисъл това е една стъпка, която може лесно да бъде приложена. Това са вече категоризирани лица, които имат право на общинско жилище, но поради липсата на такива, наемите за жилище на свободния пазар, всъщност на който те излизат, техните наеми да бъдат субсидирани или да получават всъщност подпомагане. Сега дали в някои държави е 100% наема, в други е не повече от 10% от доходите, в трети държави има просто таван на субсидирането на наема. Нали, можете да излезете и на 2000 лева наем, но субсидията, примерно, е в рамките на 500 лева. Да, като пример. Така че това е нещо, което много близко до това, което вие предлагате, само че в него е вкаран и конкретен механизъм, който да може да се използва и да се приложи. Тоест, това да касае лица, които вече са доказали пред съответната община, че отговарят на критериите, но поради липсата на настаняване да бъдат субсидирани за наем на свободния пазар. Всъщност да помолим и от общините за мнение и за позиция. Ще бъде наистина има смисъл за нас всички да чуваме какво всъщност общините мислят за подобни механизми и по отношение на такава целева помощ за наем, не на общинско жилище, а просто за жилище на свободния пазар. Видях, че госпожа Танасова Да, здравейте. е на линия. Ще бъде Чувате ли ме? интересно. Да, чуваме ви. Моля да се представите, защото не виждаме кой взема Албена думата. Атанасова, Столична Здравейте, община. госпожа Атанасова. Да. Здравейте. Малко трудно се справям, защото интернета ми пада, но това, което успях да чуя, за мен е много важно, защото посоката на мислене за подпомагане за наем на такива хора, на семейства, които имат затруднение дали било проистичащо от ниски заплати, ако получават, или има само един работещ в семейството. Това е доста голям проблем. При нас на презентацията ви видях, че имате отбелязано, че имаме жилища само в район Люлин и затова ви написах, че имаме и в район Връбница. Социални Така че жилища. Да. социални жилища, да, изградени по точно този така. проект. Те са много важни за нас и също искам да отбележа факта, че ако ние вървиме в посока за това да останат социалните жилища такива, то си мисля, че както ние направихме критерии за настаняване в социалните жилища, защото те са малко по-различни от общинските, които могат да бъдат предоставени на хора, които чакат общински жилища само, то социалните трябва да има специална наредба, която всяка община или да може да представи своя приоритет, какъв ще бъде за тези социални жилища. И може би там стремежа не е толкова след 5 години, както е в столицата, в общинско жилище да бъдат продавани, а то да продължат да имат такъв статут като социални жилища. И за това вече тук е другия въпрос, че е хубаво може би да станат като социална услуга, защото се сблъскваме с много проблеми, които са свързани с поддръжката. Знаете, че те бяха освен ремонтирани и обзаведени. Подпомагането на хора за няколко години за това да живеят в такива социални жилища и евентуално да повишат своя статут през това време
на пребиваване в тях, за да могат да излезат на свободния пазар на наеми. Но и другия въпрос, който беше засегнат за незаетите жилища, които са частни. А, Това наистина може би трябва да подлежи на не широк, ами страшно широк разговор с обществеността, защото а, много хора, когато съм имала разговори специално за жилищната политика, са били против това, защото а, в интерес на истината, годините назад, 10 или 15, цените на жилищата бяха едни, сега са коренно различни и наистина хората са ги купили инвестиционно. Но все пак може да се помисли за това, не да се бяга от такъв разговор. Така че това е моето мнение за социалните жилища и за нас е много важно това да можем да получим такава подкрепа, те да бъдат социална услуга и да можем да развиваме, да ги разширяваме, да имаме още социални жилища, плюс разговор с обществеността, на чиято територия се строят те, защото има такова залегнало мислене, че там ще бъдат настанявани клошари или от маргинализирани групи хора. В същото време ние трябва да мислим и за тях. Но ние имаме и други социални услуги, в които настаняваме такива групи от хора. Така че за това за сега от мен. Благодаря ви. Да, благодаря ви много за включването. Действително, извинявам се, че не сме цитирали район Връбница. Знаеме, че не само в Люлин, просто в Люлин от район Люли подадоха информация, от район Връбница не подадоха такава информация, но както и да е. Много се радвам, че поставяте въпроса за социалната услуга, защото ние смятаме, че социалната услуга трябва да има истинския смисъл, какъвто има в останалите държави. Тоест, държавата възлага изпълнението на тази задача на общините и съответно държавата компенсира общините за това, че те предоставят тази услуга на непазарните наеми, които всъщност са десетократно по-ниски. Така че това е и нашето желание. В момента по ОПРР, всъщност указанията, които бяха издадени за социалните жилища, правят общината и възложител на социална услуга и изпълнител на същата, което е напълно некоректно, защото всъщност подпомагането от държавата го няма никъде. Така че общината си възлага на едно нейно звено да изпълнява тази социална услуга и просто трябва да покрива всички разходи. И затова ние смятаме, че механизма трябва да бъде между общините и държавата, а не просто общината сама на себе си възлага да изпълни тази социална услуга и просто я изпълнява без да получава никаква финансова подкрепа за това, че е предоставена непазарни цени. А по отношение на... Само да ви допълня. Да, разбира се. Обените наслови. Когато говорим за социална услуга, аз имах предвид такава социална услуга, както до сега приемаме тези социални услуги, делегирани от държавата дейност, така че държавата да участва там с зададен на държавен стандарт делегирана дейност. Така че това е съвсем различно от това да възложи общината сама на себе си. Точно така. Да може да участва. Да, точно това и ние предлагаме. Да имаме стандартна социална услуга от общ икономически интерес, каквато е в останалите страни в Европа, а не тук пак някакъв наш вариант на услуга. И предполагам, че всички общини, в които социалните жилища вече работят, приемат хора и се настаняват в тях, имат
трудности, защото, хайде сега да кажем, жилищата са съвсем нови в момента. Цялото оборудване в тях е ново, няма нужда от ремонти, и да приемем, че в момента разходите са само, нали, преки разходи, свързани с управлението и с консумативите, нали, за самите жилища, които би трябвало да се поемат от самите наематели. Но в същото време общините пък трябва да заделят амортизации. И ако те го правят това не просто само като счетоводна операция, а наистина мислят в тая посока, това означава наистина да има реални финансови постъпления, които да могат да бъдат ползвани, включително и в това направление. Така че, да, да разбирам, че както и всъщност има една много широка подкрепа в отговорите за това, че това трябва да бъде социална услуга. Други общини, които имат в момента социални жилища, видях, че община Ловеч има представител от тук, от община Бургас също. Това са все общини, които имат социални жилища. Бихте ли споделили вашите практики в момента с социалните жилища? Може, разбира се, и други общини, може би. Община Казанлък. Мисля, че и община Казанлък има социални жилища. Община Кюстендил също. Община Свиленград в чата е записало. Община, всъщност има въпрос към община Свиленград от община Харманли. Разбира се, всяка друга община, която има желание, може да... Община Кюстендил няма социални жилища, прощавайте. Да. Наистина, идеята на дискусионните форуми е наистина да става дискусия, да има среща на мнения, на аргументи в различни посоки. Ако няма желание някой друг да сподели нещо, това, което последно, всъщност в слайда ни като препоръки е разписано, ние в голяма степен го така, зачекнахме, както се казва този въпрос, с насърчаване ползването на необитавания жилищен фонд. Абсолютно съм съгласна и с господин Василев и с госпожа Атанасова, че това е една много така деликатна тема. И това, което ние казваме е, че препоръката е да ги насърчаваме. Да насърчаваме собствениците и да им помагаме на собствениците, така че да има механизъм, който всъщност прави така тези, които искат да бъдат подпомогнати, да има как да го получат. От друга страна, това, което казваме за промени в закона за местните данъци и такси, е пък така да натиснем малко собствениците и да разберат, че трябва да помислят дали да не направят така, че жилищата им да станат жилища, които са ползвани. Напълно съм съгласна, че всичко зависи от конкретните условия в конкретните общини и края на краищата от жилищната нужда. Всъщност всичко опира до това
какво е търсенето и каква е всъщност жилищната нужда. И искам тук да отбележа, че всъщност ролята на държавата е много по-голяма в точно този сектор на осигуряването на достъпност на жилището, отколкото в пазарния сектор. Макар че има държави, в които жилищните пазари са доста силно регулирани. Ние не искаме да се месим на жилищните пазари, искаме просто да бъде ясно, че ролята на държавата и на общините, в случая не при нас, между другото в повечето държави наистина социалната жилищна политика е подпомагана от държавата и осъществявана на местно ниво от общините. Това е и най-логичното нещо. Но просто в България липсва първата част, подпомагането от държавата. И това, за което всъщност са всичките ни така настоявания, са точно в тази посока. Държавата да се включи в този процес, в който към момента всъщност само общините имат функции, дори без да имат отговорност за това. Сега, разбира се, общините, които са построили социални жилища по ОПРР, те имат и задължение да ги стопанисват по определен начин, но, както вече казах, тук отново би трябвало да имаме социална услуга, която, както каза госпожа Атанасова, така наречените услуги с делегиран бюджет от държавата. И точно това е нещо, което липсва в тази политика по отношение на изградените нови социални жилища. Напълно логично е и това, което господин Василев каза, че няма смисъл да строим нови общински жилища или нови социални жилища, ако има други механизми, които правят достъпно жилището. Тоест, възможността да се използва финансов модел на подпомагане по отношение на наемите, както вече казах, има различни практики в различните държави за това как да се субсидира наем. Това, разбира се, е едно много добро решение, но трябва да е ясно, че в повечето случаи това са решения, които изискват една много прецизна селекция на хората и прецизни критерии, по които те да бъдат подбрани и, разбира се, прецизно калкулиране на помощта за наем. Но така или иначе, това са вариантите, които могат да бъдат прилагани без да се увеличава общинския жилищен фонд. И в този смисъл е важно да имаме, отново се връщам към националната жилищна стратегия, защото именно стратегията дава насоките, рамките, визията, целите, приоритетите. И ако ние имаме поставена цел, ще можем просто да ясно поставена цел, разбира се, какво, колко и до кога, а не само някакси така общи формулировки, то тогава наистина бихме могли да имаме конкретни резултати. И пак казвам, на база на жилищните нужди, които са различни в различните общини. Това беше една от препоръките ни за местните жилищни политики, да бъдат те въз основа на оценка на жилищните нужди. Но така или иначе, последното нещо, за което искам да обърна внимание, е, че в редица страни действително тежестта за тези социални жилища не е на общините. И правилно каза господин Василев, че общините са натоварени в България с огромен брой задължения, понякога подпомагани, понякога не подпомагани, но в редица държави подобни функции имат така наречените социални наемни агенции, жилищни асоциации, жилищни кооперативи, които всъщност гарантирайки, че не правят печалба
от дейността си осигуряват всъщност предоставянето на жилища на непазарни цени, т.е. на наеми, които са достъпни за хора с жилищни нужди и с ниски доходи. И ето това е нещо, което е една възможност също така, без да се натоварват общините. Между другото, много активни участници в този процес на привличане на частните жилища за ползването им като социални. В Франция, например, е изключително голяма ролята на брокерите. Съществуващите фирми, които се занимават с покупка-продажба, отдаването знаем на жилища. Те всъщност стават един активен участник в това насърчаване на собствениците да предоставят жилищата си за нуждите на социално жилищно настаняване. Ако вие знаете за други добри практики, добри примери, чували сте от ваши близки, които живеят в други страни, или пък сте чели, интересували сте се и сте намерили нещо интересно, ще се радваме да го споделите, да ни го кажете сега или пък просто в форума на нашата платформа за общинските жилища. Така че имаме тук нещо в чата. Съжалявам, че няма... мисля, че има се представител на община Свиленград. Но се извинявам, аз изключих телефона, но явно не съвсем. Добре. За община Свиленград очевидно ще трябва да направим някакво проучване, след като казус е интересен по един или друг начин. Всъщност това бяха нещата, които искахме да обсъдим с вас. Виждам, че не са много хора, които... Много се извинявам. Че не са всички участници написали имената си, позициите и общината, от която са в чата. Ако може да го направите все пак. Това, което искаме да ви помолим е да ползвате активно нашата платформа Общински дом БГ. И се надяваме, че ще имаме обратна връзка от вас и по следващите ни стъпки от проекта. Така че, ако нямате някакви коментари, въпроси, последна възможност, колеги. Аз ще си позволя тогава накрая да кажа, че мисля, че имаме общо разбиране за това, че има нужда от подкрепа на държавата за провеждането на социалната жилищна политика, дали под формата на социално подпомагане за наем или под формата на признаването на социална услуга, социалното жилищно настаняване като социална услуга с делегиран бюджет. Това така са двете ключови неща. И разбира се, необходимостта от едно оптимизиране на наличния общински жилищен фонд, по-специално на възможности за неговото ползване и цялостната програмна рамка за това и стратегическа, как всъщност бихме искали да се подобрят жилищата в България до 2050 година. Виждам в чата, че госпожа Христова е дала линк към
новина от община Свиленград, която, не знам дали виждате сега от моя екран, уведомява всички, община Свиленград уведомява всички картотекирани лица с установени жилищни нужди, така че е открила процедура за безсрочно и възмездно право на строеж за изграждане на 7 броя социални жилища. Така, в процедурата могат да участват всички заинтересовани лица, като е необходимо да подадат заявление за участие и така нататък. Да, това е една интересна практика за нашите условия, защото всъщност се уведомяват картотекираните лица, че имат всъщност възможност да кандидатстват, за да могат да получат право на строеж безсрочно и възмездно, което е интересен подход. Общината всъщност предоставя терен, на който да бъдат изграждани специални жилища. Благодаря ви, госпожо Христова. Последни минутки. Колеги от МРРБ, ако желаете да споделите още нещо с участниците. Аз искам да благодаря на колегите за тяхното участие и ще ви подкрепя в това, което вие казахте, че общините са най-подходящия вариант за провеждане на социалната жилищна политика на място. Действително има различни способи за увеличение на общинския сграден фонд, включително това, което виждаме в момента, но има общини, мисля, че и в България вече, но особено в източна и западна Европа, където се предоставя общински имот за изграждане на, примерно, нова жилищна сграда, като част от жилищата, които се построят, се използват в последствие за обезщетение на общината и социалните жилища, но пак казвам, благодаря на участващите за подкрепата, която имаме и смятам, че общините са най-важните участници в цялостния процес по провеждането на жилищната политика на национално и на местно ниво, тъй като те са отговорни за не само за социалните жилища, те са отговорни за цялостната поддръжка на жилищния фонд, като започнем от местните данъци и такси, инфраструктурата, свързана с изграждането на нови жилища и съответно дори продължим и с поддържането на етажните собствености и тяхното включване в всички процеси и тяхната активна работа. Особено това го видяхме в процедурите по сумирането, където при активните общини, тези, които работят с гражданите си, имаме огромен брой желаещи за включване в програмите, които имаме с национално европейско финансиране. И пак благодаря на всички участници и мисля, че срещата беше полезна за всички нас. Много ви благодаря, господин Василев. Наистина се надяваме, че срещата е била полезна и за участниците. За нас със сигурност беше. Само да благодаря на колегите от Ловеч, Златоград и Кюстендил, които са писали по нещичко за платформата. Има интересна и полезна информация в платформата. Платформата е добра, платформата е много полезна. Много се радваме да го чуем и наистина ще се радваме, ако ни помагате с информация и добри практики, които да качваме на платформата и да обогатяваме нейното съдържание, за да бъде наистина полезна за всички, които имат отношение по темата. Ако
Ако някой от участниците иска нещо да каже, наистина последна възможност. Благодаря на всички, които се дописаха като участници и на всички, разбира се, които имаха така и търпението и надявам се и интереса за нашата тема днес. А по отношение на община Свиленград, ще се свържеме с общината. Госпожо Христова, ангажираме се с това. Ще се обадиме. Мисля, че директора на дирекция Общинска собственост е госпожа Евенка Димитрова. Тя е изключително така отворена за комуникация и развитие въобще в посоките, в които работи, така че сигурно ще получим информация и можем да я споделиме с вас в следващия ни бюлетин или просто ще качим новина в платформата за това. Така че да, ще проучим по-внимателно опита на община Свиленград. Ами, с това приключваме. Много ви благодарим за участието днес. Наистина се надяваме, че всичко, което сме така искали да стигне до вас като послание е стигнало, дано и вашите да са стигнали до нас. Благодаря ви. Всичко добро. С това приключваме. Благодаря специално и на колегите от МРРБ. Много, много благодарим.